Здравейте хора, искаме да ви покажем, направихме фигури на Майнкрафт, ето го Стив, тук му направихме един чест, нали, ето честа, отваря се, взима си неща. Здравейте, аз Михлес си правя нещо като зомби. Прави зомби той. И ако ви хареса този клип, абонирайте се за... Ние не правим от началото клипът, нали, искахме да стигнем до определена част. И ако ви хареса, харесвайте. Абонирайте се за мен. Ако не ви хареса, нали, давайте палче надолу и коментирайте, пишете ни, нали, дали ви харесва, ако искате да правим почваме други клипове и така снимаме глупости. Ще снимаме клипове на GTA, Minecraft, Asphalt 8. Нова 3. Стига за другата. Пабари постели. Стига. Значи той, ако иска, може да спре да снима. 95 мегабайта. Как се борим с Саша? Саша, колко време? Така. Кажи чао. Чао! Чао, това мисля да е първия клип.